Черно море допусна първа домакинска загуба в шампионата, след като отстъпи на Левски с 0-1 на стадион Тича във Варна. Двата отбора играха открито през първата част и атаките се редуваха към двете врати. Като цяло обаче превъзходство в по-голямата част от мача имаха сините. С фрапантни пропуски се отличиха бразилците от тима на Левски, като един от тях, Жан Карлос, бе заменен от Кръстовчев. Малко след това на терена се появи Мирослав Иванов Деко, който в 70-та минута се разписа във вратата на моряците. Деко проби през центъра и стреля от границата на наказателното поле. След това топката се отклони от тялото на Томаш, като по този начин тя промени траекторията си и влезе в долния ляв ъгъл на Карамфил Илчев.